Здравейте хора, аз съм Здраво и добре дошли в моето видео. Днес ще играя на American Truck Simulator, защото я купих вчера. Да, вчера си я взех. Ето, както може да видите, вече съм 7000. И си купих и DLC-то за Юта, е този щат тук. То се върви в комплект, само тези имам. Те не са много, тези тук, това, така. Тук ще трябва да пъкнат още, защото картата в действителност е по-малка от на Европа, но има доста места, на които може да се отиде. Ето Сан Франциско. Аз съм в Лос Анджелис и карах до Лас Вегас. От Калифорния до Невада. Това е Невада. А тук в новия щат още не съм ходил. Това тук е столицата. Солт Лейк Сити. Това е в този Юта, новия пакет го взех. Ама защо го взех, като е малък нямаше? Има къде да карам. Това ми е марката камиони. Обаче за сега ще карам само бързи доставки, защото камионите са малко по-скъпи. Да кажем. Ето. Ще караме все такива. Такава марка. Този е хубав също. Чакайте малко. Малеве, искам... Това е моя... Каква марка е? Не. Искам... Това е най-хубавата марка. Поне тази карах и много ми харесва. Е такъв бял отново. Ма той пак до Лас Вегас. Не искам пак до Лас Вегас. То докъде е? То... Пак някъде там. Този е до... Но то никакви пари не дава това. Като цяло никакви пари не дават. Този е най-скъп. Да взема най-скъпия. Взимам най-скъпия просто. В Калифорния ще караме. Това е. Взимам най-скъпия. 7000. Пак е горе добре. От Лос Анджелис до кое? Да, ето и камионите. Ма този е по-малък, да. Но тук на онези имаше там навътре още. Този е като в Европа. Нормалните. Не ми харесва, но какво съм? С това ще караме. Поне американски, отвътре е същия. Това ми е любимата марка. И този камион ми е любимия. Има 263 мили до там. От Лос Анджелис до Бейкърсфилд. Пък изглежда много късо разстояние. Да, не си на много късо разстояние изглежда. Но пък в същото време няма да е толкова близо. Добре. Запаля съм го. Как? Добре. Така, готови сме. Като цяло смея да кажа, че American Truck е по-хубава игра от Euro Truck. Има повече детайли и камионите на мен ми харесват повече. What? Какъв е този камион, бе? What? Абе, вижте какво ремарке, бе? Тут няма отдолу такова. Такова ремарке между другото за първи път виждам. То няма... гуми. Много странно. Но аз не трябва да минавам от тук обаче. Сега ще го обърна, ако мога. Надявам се да мога. Ама с това ремарке... то тук не може ли тук да се мине? И не. Добре, ще мога да обърна. Добре. Обърнах криволяво. Да, тука. Тук сме. Да, ето. Малко ми е по-объркваща тази игра от Euro Truck, защото има някакси малко по-трудно. Все пак карам в Америка, а там е малко по-различно. Не че е по-различно, да кара се пак от ясно, няма никаква разлика, ще има просто някакси по-различно.
само вижте за какви гледки става на въпрос. Сега ще караме в Калифорния, което според мен е един от най-красивите щати. Щати. Просто много ма кефи. Само вижте за какво става въпрос. Какви пътища. Вижте колко е красиво. Само. Просто е невероятно. Хубави пътища, гледки. Карах в една пустиня. Магистрала и пустиня. Отстрани всичко е такова. Пустиня. Много хубаво беше до Лас Вегас. От Лос Анджелес до Лас Вегас. И няма много гадни ограничения. Тоест ограниченията са доста добри. Тук ограничението е 40 мили, което са си 60 км някъде. Да, 60 нещо, 70 км. След 40 мили. Което наистина като за града си е тъмн перфект. В Европа са... чакай! В Европа са много тъпи ограниченията. Това ще ми е първата глоба най-вероятно. Може и да не ме губи, де. Би трябвало да не ме губи. Добре, не ме губи, аз минах на оранжево. Надявам се да не забива, защото аз в принцип когато играх не ми забиваше. Сега може би малко може да забива. Ама са малко бавни камионите тук. Колко тона са? Но тук е на фунта. Май съм лек 8 фунта. Това така и не можах да го разбера. Какво значи 8 фунта? То нали... Тоест, удвояват ли се, намаляват ли се? Не знам. А този даже има и електрическо огледало и едно нормално. Обаче тук ще трябва да се престроим в дясната лента, защото трябва да вземем надясно. Ги полицайите. Колко пълна газ дупка в момента. Малко по-странно се управлява някакси. То минах на червено. Постоянно се чуват някакви хеликоптери. Пак, какво е където се чува постоянно? Чуват някакви хеликоптери. Това ремарке ме още странно. Още не мога да го възприема. Снимам видео в YouTube. Добре, айде след 15 минути. Аз сега стига. Така, минаваме. Чакай, аз забравих, аз си мислех, че имам още магазин за игри, но обаче няма. С игрите по принцип е по-добър магазин, почва да печелиш, т.е. повече ще има клиенти. Да печалбата не ме интересува, просто повече клиенти ще има. А сега с тези Airsoft оръжия няма един път в месеца. Но няма нищо. А все пак ще си сложа... да, мога да си сложа имейла и може да ми пишете каква игра да ви намеря и мога да ви намеря. Да, който иска игри да ми пише. И аз ще му пратя линк към плащане и той ще плати и готово.
Виждате ли какъв звук се чува? Майко, чакай. Добре, даваме мръсната газ тук. Да, малко забива, ама. Разбрах от един приятел, че тук в American Truck са по-дълги. Разстоянието е по-дълго, т.е. по-са дълги доставките. И може да има нещо вярно, но аз като съм отключил само тези щата, не ми се струва много дълго. Аз ще си купувам, ще взимам още щати. И Колорадо е хубав, Тексас, ще си ги взема и тях. Ще мога да карам като пиян сега. Пускам круиз контрол. Май много е красиво, просто не мога да се насладя на гледките. Вижте за каква красота стана въпрос. И е по-реалистично, т.е. пътищата изглеждат по-реалистично, защото съм сигурен, че в реалния живот изглежда точно по същия начин. А в Европа всички пътища са еднакви. Едно и също, няма никаква разлика. Никаква разлика. Всичко е едно и също. Все едно само в Унгария, Полша, Чехия, Литва, Латвия, Естония също. И в Гърция до някъде. Албания също. В тези държави са по-различни. Другото, всичкото, Франция, Германия е все едно и също. Аз заради това как да си взема American Truck, защото нещо по-различно искам. Защото Евротрук вече спрях да играя, искам да играя игри с камиони. Но онази ми омръзна заради Европа. Затова реших да се взема. Все пак беше в намаление на 5 евро. Така че... и намалението е до 16 мисля, че беше. Април този месец. Според мен се удвояват тези километри, защото до сега вече да сме ги минали, ако са толкова. Затова да, удвояват се. Ако са 200, значи са 400. Значи имаме още около 200 и няколко 300 км. До там. Това е първата копа между другото. До сега не съм обогряван. Да. Много макефът в Америка, онези малките градчета, където са с едни широки пътища, едни светофари и буквално все едно е магистрала в самия град. И то почти няма нищо. Всичко е все едно си извън града. Извън града, но буквално е в града. И са едни такива малки къщички. Мисля, че са досещате за какво ви говоря. Просто кварталчета, такива с малки къщички. Защото в Америка са много хубави. И са почти еднотипни.
Дано в Юта, в този щат, дано да има. Не съм ходил там. Докато си взема кола, или то може и с бързи доставки, но аз ще взимам може би най-скъпите, ще да мога повече пари да правя. Не съм си пуснал фарата. Вижте какви големи магистрали. Вече отиваме май в тази част, където става пустинята малко. И да ви кажа за спонсор на днешното видео, което съм аз. Имам магазин в TV Soft Shop, го знаете ли? Оттам може да си купувате, продавам електрически автомати, пистолети, електрически Airsoft оръжия, накратко. И моя промокод за отстъпка е тук, ще пъкне дъга Airsoft 5 и получавате 5% отстъпка за всяка една поръчка. Така че можете да го разгледате. Леко е. Много мразя такива, много се изненяваме такива, особено като игра BMG Drive. И като така ма засичат постоянно, а там ли знаете, че като пъснеш колата става на баница. Между другото има силни фаровете, тека мен. Много ма кефи. За първи път карам в тъмното в тази игра. Доста хубаво. Ако не ми забиваш и вървеше по вода, ще бъде супер, ама... Но много приятно се карат. Толкова имам, защото само това съм карал, другите не съм. Не се чува като върви, върви приятно, управлява се приятно, много добре, комфортно е да караш. Има си и гледки. Още малко и съм вече пристигнал. Колко става? 72 мили. Малко става, да. Ето Бейкърсфилд. На къде съм? На тук съм? Да.
какви сте, бензиностанции тук. Не ги познавам. Вижте какви маркировки, какви пътища, а нашите са... пократително в ужасяващо състояние просто. Ние нямаме пътища. Където и да отидеш, съвсем дупки е по толкова 20 см. Тук нещо ударих, май. Просто... нашите пъти се сравнени с това не могат да се сравнат. Изобщо. Дори с европейските не могат да се сравнят. Ние караме по черни пътища. А има добри спирачки между другото. Изненадан съм. Чакай. Ей, това кръстовище е такова голямо. Обаче има къщи. Това Мараке не мога да го възприема още, много ме е странно с него. Иначе вътре си е хубав този канал, обаче. Хубав. Другите са по-стари от нас. Не знае хубав. По те малки улички не съм карал, но е много красиво. Много е красиво. Особено тази мантинела жълтата. Много е красиво просто. Тук на къде съм, че ми е малко тъмно. Там съм. Но фаза ще така спира. Трябва да си оправя малко спирачките, защото спира много бързо. Вече почти пристигнахме. Сме го знаем на Америка. Спира много бързо.
представете си, че не сте го видяли. Окей. Аз ще го направя така, че да мога максимално повече да... Обаче няма да го вкарвам назад, защото много бавно ще стане, особено поставям да върке. Директно така го направим, те ще ми го прекират и готово. Пак ще получи някакви точки, предполагам. Ето готово. Хоп, хоп, хоп. Готово. Доставката е завършена отлично, така. Пари, 7000. Вече съм ниво 3. И това е. Увеличавам дългите разстояния. 14 000. Мога да взема кредит, ама пак няма да ми стигне. Аз съм си казал, повече кредит няма да вземам, защото миналия път ми взеха и гаражите, и камиона ми взеха всичко. Затова този път по честен начин колата ги изкарвам тогава. Ето фирмата ми се казва BG ООД. Добре. Ами... Това беше от мен, надявам се да ви е харесало. Ще се видим другия път. Чао. Може да се споделите, дайте лайк също.